название в менюто. Друго. Направим едно кебабче или само сладкарница. Кебабче, искаш и кебабче. Добре. Това вече е чудесна работа. От тия сами. Седи от тук. Хайде, Мариане. Айде, подричката. Тук. Добър ден. Маркирай. Къде има ли още щандове? Там. Коя ще ви сложи? Тази има много добър успех. Избелва ще ви? Да. Един картоф. И един крем за лице. Този е много Благодаря. Тук мога ли да ползвам тази турбичка? Да си сложа по къстите. Разбира се. Кажи, заповядайте. Благодаря. Пресни ли са бомбоните? Кога ги докарате? Вчера? Кажи вчера. Довиждане. Довиждане. Приятен ден. Благодаря. А колко струва той? 2 лева. 2 лева. На касата ли се плаща? Да. Довиждане. Приятен ден. Айде, гледай, там помага на детето да изплати това. Нов е процес. Ало! Да работиш ти работа. Олека. Седно си го включила сега. Тук в така. Браво, най-най. Прави тротуара. И гледай къде чичкото да те... Така. Добър ден. Вие продавате млечни продукти. Желаете ли да си Не, ти не си. Сега чакай ще върне. Довиждане, заповядайте отново. Довиждане. Айде сега да платим. Чакай, има и на тебе да върнем. Айде. Може ли сметката? Да, колко сметка? Ще черпа всички. Не може ли си? Не, аз не черпа. Аз мога да кажа. О, аз помня за Картофки. А може ли допълнително един натурален сос? Може. Черпи заведение. Заведение черпи. Дома ли са? Благодаря.
Нашите гости, дали им беше интересно в нашия търговски център? Да. Да? И друг път ще ви поканим. А сега ще ви помолим да им помогнем, за да се приготвим за концерта. И да се настаним, да седнем на пейките. Ай! Скъпи гости, колеги, родители! Добре дошли на откриването на проектни дейности в ЦДГ Незабравка, град Бяла Слатина, по проект "Играя и уча на двора". По програма "Участвам, дарявам, променям" на Сдружение 1 юни, изпълнявана с финансовата подкрепа на Фондация Америка за България. Целта на проекта "Играя и уча на двора" е създаване на съвременни условия за игра, учене и спорт в двора на ЦДГ Незабравка, град Бяла Слатина, укрепване и закаляване на детския организъм чрез дейности на открито. Благодарим на нашите партньори от Сдружение 1 юни, град Бяла Слатина, че за втора поредна година ни се довериха и се надяваме и занапред да продължи нашето съвместно сътрудничество и партньорство. Благодарим и на доброволците, които участваха в монтажа на уредите на двора. Това са Мустафа Алмазов Кариманов, Милко Илиев Спасов и Симеон Иванов Пеев. На тях ще бъдат връчени грамоти за доброволният им труд. Още веднъж искрени благодарности. Ще разчитаме на активното участие на нашите родители в ролята на доброволци и дарители и за останалите дейности по проекта. Нека вашата дарителска инициатива започне още сега. За тази цел в специална кутия ще съберем средства, които ще бъдат използвани за дейностите на децата от ЦДГ Незабравка. Мога с радост да отбележа, че всички родители вече дариха определени от тях суми и сега учителите от групите ще поставят в кутията събраните средства. Имам удоволствието да представя и нашите гости. Госпожа Наталия Костадинова от Сдружение 1 юни, град Бяла Слатина. Госпожа Дарина Валешкова, главен експерт в дирекция "Хуманитарни дейности и интеграция" към община Бяла Слатина. Госпожа Даниела Нинова, кмет на село Соколаре и дългогодишен директор на ЦДГ Незабравка. Госпожа Теменука Станчева, председател на читалище "Развитие", град Бяла Слатина. Госпожа Бодинка Тодорова, директор на детска градина "Червена шапчица", село Габарен. Госпожа Теодора Горчовска, директор на ОДЗ "Вълка Ташевска", село Търнава. Много колеги от детски градини в община Бяла Слатина, гости и родители. Нека тържествено открием обновената площадка в ЦДГ Незабравка. Ще помоля госпожа Димитрова, госпожа Костадинова и госпожа Даниела Нинова тържествено да прережат лентата на новата площадка. Наш гост е госпожица Веселка Борисова, председател на Общински съвет, град Бяла Слатина. Днес откриването на проект "Играя и уча на двора" започна с сюжетно-ролева игра "Магазин", проведена от госпожа Калеева с деца и родители от подготвителна за училище група 5-6 годишни деца "Мечо Пух". Играта беше проведена на новото съоръжение, монтирано по проекта в двора на детската градина, като целта е разширяване и затвърдяване представите за труда на търговските работници и пресъздаване социалните взаимоотношения между хората в магазина. Време е нашият концерт по случай откриване на проектни дейности по проект "Играя и уча на двора" да започне.
Представям ви децата от подготвителна за училище група 6-7 годишни деца Челичка с госпожи Галина Георгиева и Виолета Славова. Те ще ни поднесат прекрасни песни и танци. Аплодисменти за бъдещите първокласници. Да му кажеш, нека знае, че не цял ден се играе.
Alex.
съобразително светът на животните, която ще се осъществи на новото съоръжение, монтирано в двора на детската градина по проект "Играя и уча на двора". Котенце, кой не ме познава, правят и което мяу, всяко коте прави. Мяу, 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 мяу. Аз съм малко патенце, кой не ме познава, правя той, което пак всяко път е прави. Пам, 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 аз съм малко бръмбърче, кой не ме познава, правя той, което пръв всеки бръмбър прави. Бръм, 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 бръм. Аз съм малко жачице, кой не ме познава, правя той, което ква, всяко жачо прави. Ква, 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 ква. Аз съм малко щекелче, кой не ме познава, правя той, което трябва, всеки щекел прави. Трам, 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 трам. Нека сега децата от група Смехорани изпълнят своя патешки танц. Жълто пате под дъжда, пляска весело с крила и си пее ей така. Щом дочуно песента, второ пате долетя и в танц се завъртя. Стъпки лесни са това, махай силно с крилца, прикликну сега така. Става чудна веселба, даже спира и дъжда и танцувай па-па-па. Хайде, дай усмивка, хвърли ме под ръка. Имай ти коража, танцувай леко с па-па-па-па-па. Свире чички хей така, направи ги на крилца, коленца сгъни сега. Скачи, скачи като мен, става весела шега. Па-па-па-па-па-па-па. Ако вярваш в чудеса, махай силно с крилца и танцувай ей така. Вред се носи песента, танцът всичко разлюля и танцуват па-па-па. Хайде, дай усмивка, хвърли ме под ръка. Имай ти коража, танцувай леко с па-па-па-па-па-па. Чудна патешка игра с тази песничка добра, тук при нас се завъртя. Колко хубава е тя, щом запеем я и виж, грейва цялата земя. Танцът става на шега, махай весело с крилца, леко свивай коленца. Танц на патета в дъжда, си танцуваме сега и въртим се ей така. Хайде, дай усмивка, хвърли ме под ръка. Имай ти коража,
веселите мечета с госпожи Виргиния Иванова и Таня Нешкинска. Те също са облечени с карнавални костюми. Моля за вашите аплодисменти. Децата от втора група ще представят и своя танц "Медна свирка свири". Медна свирка свири, свири, говори, старали се вечки, пъстри буболечки. Медна свирка свири, свири, говори, старали се вечки, пъстри буболечки. Хей, хей, старали се вечки, хей, хей, пъстри буболечки. Хей, хей, старали се вечки, хей, хей, пъстри буболечки. Експерт в дирекция хуманитарни дейности и интеграция към община Бяла Слатина. Здравейте на всички! Искам да поздравя ръководството на детската градина, всички, които положиха усилия днес да се състои така този хубав празник. Да поздравя децата за прекрасните изпълнения, да пожелая на добър час на проекта и още такива проекти, които да разнообразяват и външната и вътрешната среда в детската градина. Благодаря за поканата и на добър час. Здравейте, деца и възрастни деца! Игра и учи на двора е поредното доказателство, че с не много средства може да променяме средата ни към по-добро. Радвам се, че екипа на детската градина на Забравка е толкова активен и с толкова грижа и любов се старае да променя средата на децата, така че те да се учат и да се забавляват по-добре. Пожелавам на екипа да е здрав, на децата да са здрави, всички родителите да помагат много и всички заедно да се радвате на новата придобивка и на всичко ново, което се надяваме в бъдеще да изградим в този двор. Благодаря. Трябва да ви кажа, че ми е изключително приятно, като гледам обновената площадка, като гледам веселите изкрици в очите на децата, прекрасния концерт, сюжетно-ролевата игра, образователните игри
И трябва да ви кажа, че се чувствам щастлива и горда, че повече от 10 години бях учителка в тази детска градина и 24 години директорка. Поздравлявам всички и деца, и колеги учители за поредния успех на ЦДГ Забравка, град Бяла Слатина, за успешните проектни дейности и трябва да ви кажа, че се чувствам като един учител, чието ученици са го надминали и надраснали в успехите си. Искам да се присъединя към благотворителната акция, към благотворителната кампания днес и да връча една скромна сума на директорката на детската градина от сърце да ги използват за децата. Давам думата на госпожа Годинка Тодорова, директор на детска градина Червена шапчица. Уважаема госпожо Димитрова, уважаеми колеги от детска градина Незабравка, приемете моите лични и на колегите на Червена шапчица поздрави по случай реализацията на вашия проект. Желая ви много щастие, желая ви да сте живи и здрави и да реализирате в бъдеще много такива проекти. За вас от сърце. Давам думата и на госпожа Мариета Иванова, директор на ЦДГ Детелина, град Бяла Слатина. Уважаеми родители, уважаеми колеги, мили деца, искам от свое име, от името на екипа на детска градина Детелина, да ви поздравя с новата придобивка, да ви поздравя с упорството и усилията, които влагате за подобряване на материалната база в детската градина, за усилията и творчеството, професионализма, които полагате и показвате в работата с децата. Да ви пожелая много здраве, много нови успехи, лични и професионални, да бъдат живи и здрави и децата и вие, и да имате още нови придобивки и нови успехи в сферата на предучилищното образование. Всичко най-хубаво на всички! Намираме се в двора на целодневна детска градина Незабравка, уважаеми зрители. Разговарям с една бивша и една настояща директорка на детското заведение. До мен са госпожа Даниела Нинова, настоящ кмет на кметство Соколаре и настоящия директор на детска градина Незабравка Мария Димитрова. Повода да сме днес тук е какъв, госпожо Димитрова? Поводът е изпълнението на дейностите по проект "Играй и уча на двора", което осъществяваме заедно с Сдружение 1 юни. За втора поредна година имаме късмета, шанса и щастието да работим с Сдружение 1 юни. Сме изключително благодарни на госпожа Наталия Костадинова и нейният прекрасен екип, които ни подкрепят. Много съм доволна от днешната реализация на дейностите, от децата, от екипа на детската градина, от подкрепата на нашата директорка, аз така си я наричам, госпожа Цветанова. Искам да попитам, всъщност това не е първият проект, по който вие работите, особено активни сте в тази посока. В какво всъщност се изразяват новостите по този проект? Новостите, за разлика от предишния проект, които бяха ранен достъп до качествено образование чрез интерактивна дъска, бяха насочени децата да се запознаят с съвременните технологии. А сега пък решихме да заложим на това да изкараме децата навън, на двора, на чист въздух, защото децата са преди всичко деца. И да се почувстват деца, да се веселят с благодарение на новите съоръжения, които се монтираха. Вие имате стаж в детската градина в продължение на колко години? Ами, повече от 20. Повече от 20, а от една година сте и директор? Да, няма още една година, но да речеме. Така, наследихте госпожа Нинова или госпожа Цветанова, както вие си я знаете. Какво научихте вие от нея във всичките тези години, докато работехте заедно? За какво сте и благодарна? Аз съм и благодарна за всичко, защото аз продължавам да се уча все още от нея. Между другото, искам да я поздравя и да й благодаря, защото тя ни подкрепи за написването, даде идеите на този проект и работихме съвместно. Тя не ни е забравила, не ни е изоставила. Така.
Ще се обърна и към госпожа Нинова. Видяхме всички колко се развълнувахте вие по време на словото, с което поздравихте своите колеги, бивши колеги. Така, по мои изчисления, 30 и колко? И 4 години? Повече от 10 години, както казах, учителка и 24 директор. Живота ми мина в детската градина. Затова бяха и сълзите, затова беше и вълнението. С какво така свързвате вие всичките тези години, госпожо Цветанова, тук в детската градина? Преди всичко много работа, много труд, любов към децата и най-важното един прекрасен екип. Винаги през годините аз съм имала на кого да разчитам. Знаете, че генерал без армия и капитан без моряци не става. Екипа е много важен и днешния ден за пореден път доказа какви са учителите в Целодневна детска градина на Незабравка. Пълни с желание за работа, с ентусиазъм, нови идеи. Те просто врат и кипят и всичко в името на децата. Добре, този проект го започнахте кога всъщност ваша е била, разбирам така, идеята, помощта? Чия всъщност, на кого му хрумна тази идея? Както каза Мария Димитрова, независимо, че в момента съм на друга длъжност, аз продължавам да работя с този екип. Всеки ден се чуваме. Проблемите на Незабравка са и мои проблеми, успехите на Незабравка са и мои успехи. Аз се радвам от сърце за всеки проект, за всеки успех. И с една дума продължаваме да работиме заедно. Обмисляме идеите, работиме екипно и така. Добре, какво да им пожелаем на тези прекрасни хора, на този прекрасен ваш екип? Да продължават в същия дух, никога да не угасва огъня, който гори не само в тях, но и във всички учители. Ние, учителите, сме навсякъде еднакви, не само в Незабравка. Аз знам, че и в другите детски градини, и в училищата учителите са си учители и винаги работят от сърце, винаги влагат всичко от себе си и така трябва да бъде. Ние сме били, ще останем будители. Не мога да не те попитам къде е по-трудно. Къде се чувстваш по-пълноценна? Къде е нужна повече всеотдайност? Тук ли или сега в момента на поста, който заемаш кмет на кметство Соколаре? Аз съм такъв човек, че каквото и да работя, аз давам всичко от себе си и не мога да кажа, че ми е било трудно и в детската градина и сега не ми е трудно. Давам всичко от себе си, но независимо, че в момента съм се посветила на хората от Соколаре, душата ми е в детската градина. При децата, при колегите. Какво ще кажете на подобно отношение, на подобна всеотдайност? Освен отново да изкажа своята благодарност, да й благодаря и както ви казвам, ние се чуваме всеки ден, тя си ние е част от екипа. Просто ние не сме се разделяли, така ще продължим и за напред. Планове за близко бъдеще, този проект разбираме, че вече е факт. Какво ново? Новото е, кандидатствахме отново с помощта на госпожа Цветанова по малки граждански проекти. Изпечелихме пък за двора на детската градина. Отново детската градина в село Соколаре ще бъде обновен двора и пак сме щастливи, защото нещо трябва да се случва, нещо ново и хубаво за децата. Да. Аз само искам да допълня, че искам и аз да благодаря на Наталия Костадинова на Сдружение 1 юни и нейния екип, защото и една инициативна група от Соколаре в момента работи по програма "Участвам, дарявам, променям", един проект "Приятели на природата" и радвам се, че има такива хора, има такива сдружения, които ни подават ръка и ни дават възможности да се реализираме и наистина с малко средства да правим много хубави неща за по-добро. Случая за нашите деца, които са нашето бъдеще. Благодаря ви. И ние благодарим.